Sofia. Sofia, Varna, Ortak, Las Vegas. Show, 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 show. I just want to say, just a good singer.
Yeah.
makyajım. Hırsız kalamazsınız. Pistanın yoklaması. Yeah.
Bunun için de ay gelir. Olcalı öğreneceğiz onu. Evet. Oh!
Бебето, нека всички аплодисменти, аплодирайте, аплодирайте, нека да поминем Галка Ритна, това е символ на щастието. И също така това е символ на Ритна, символ на небето, на щастието, на любовта. Нека да я преминем. И нека да преминем червената лента, това е символ на любовта, на любовта, на щастието, на вярата, на надежда, на любовта. Нека да я преминем. Алкашлар! Сега кръстника, къде е кръстника? Нека да остане сега. Къде е майката на Зета, също така майката на Булката? Сладките, къде са? А сега нека майката на Зета да захранва младото семейство с пита и мед. Нека животът да ви е сладък като меда, като това вашата торта. Няма проблеми, а и аз ще да бъде тук. Да видим много важно първо на кого ще даде първата капка. Дали на Булката или пък на Зета? Замри! А, не отеди! А, не вземи гос! Браво! На Матошенеца! Няма проблеми, па! Огиле спука бухаве, кава да вама хелпеше. Днеска наказана да бе. Също така и тя да се събрава дечицата. Една вода за отместната дечицата. 16 тона. 16 тона. Аплодисменти на майката! Браво! Също така на дечицата. Сега, шампанското ако гръмне първата роста ще е момче, ако не гръмне ще са признаци. Внимавай, къси! Признаци ли ще са? Внимавай, ги забив се, де. Леко да не пръскаме, само да гръмне. Важно то да гръмне момче да е. Кучко и патат. Сега младото семейство, чашите се пият до Дуна и се чупят за щастие, но който пръв изпият съдържането в чашката, той ще командва в семейството Булгери. Който пръв изпият съдържането в чашката, той ще командва в семейството. Дай да видим на три. Момент само вие не дайте да бързате. Спокойно. На здраве. Това е много бялко мазон, мировни гели, манген на кумата. Ще намачваме се. Айде да ги сумим чашите на три. Раз, два, три. Дай. Раз, два, три. Айде. На колко на мърченца, на колко момченца. Колко на оркестра, Беновеса, сход апарата и камерата. Чакай да идем сега, мам се поста въпрос. Кръстника. Айде се стоим да направим разговор с кръстницата. С хумовете заедно, да опитаме да видим как е вкуса на шампанското. Давай! Златни, тук ти го опитам на команда. Ти вас армате сега. Искам да питам нещо, кръсти. Как е вкуса на шампанското? Горчиво! За младоженците горчиво! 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 Ай, това на майкета. Я предал седнала. Отначало! А сега като по-опитен, нека да покаже поне три
čije pomenda ka zemlji. Raz, dva, tri! Bravo! A sega, daj na Булката и ръцете питката да видим. Булке, последен шанс имаш. Оборо парча с газ на чуда дойщо команда в семейството. Тикте цвес. Дуалар е деден само от слуби и величен. Абе, Джошко, ще ти кажа, брат ми, аз много не разбирам от тези работа. Да? Абе, тази тата дойде в твоята маса, какво означава? Че ще запременя и женат. Абе, да ми означава, че ще правя сватба, бе! Може, да. Айде, специално за всички приятели! Ти го правя сватба, грешка, аз ще дойда сам. Безкладно ще дойде. Хедар! А сега, дори ли да дадете чело букеци? Поздравре от Ернечия. След 15 нагоре. По принцип, ама но моли, че ще нърва, само не е проблем.
и чекам тебе, след това продължаваме маса по маса, вие ще нарежете тортата. Пускай! Благодарим ви да сте живи и здрави. А сега един инструмент.